преданието има как да се решат нещата, въобще не спират до тук. Така. Горе-долу вече знаем всичко за бала на Дара, а сега ще разберем подробности за баловете на други 10 български знаменитости, дами и господа. Да, защото започва топ 10. Митко Павлов е отворил голямата кутия със спомени и рови вътре да види кой как е бил облечен и какво е правил на бала си. А, има потресаващи кадри, гледайте и се блещете. Ей така! Май така ще е положението. Едно, две, три, четири, пет и така няма да броя до 12, защото това е топ 10. Не е топ 12 на барбаните, топ 10 на гевете и дори броим, че ще може си им ръката и дори броим наобратно от 10 към 1. Честити балове! Ако скоро не сте чували автомобилен клаксон или живеете на самотен остров, или имате свръх производство на уш накал. Та в чест на всички абитуриенти, днес класацията на Малката Митана е посветена на тези наши родни VIP персони, които през годините избутаха училището и стигнаха до бала. Какъв бал? Какъв разкош? Ние започваме ударно с двама левенти, завършили средното си образование на в средата на 90-те. А кои са те, ще разберете сега. Благодаря и сакото съм си го избирал специално за дивана. Мерси! Део и Орлин Павлов. Започваме ударно с младежа, който още не е рус, но е все така неустоим. А, жестоки. Кой е Дело, бе? Не, това ли е Дело? Е, сладуре, бе, какво? Леле. Добре, той изглежда много по-стар тук, отколкото в момента. Прилича ми на Кърт Кобейн. Той явно е слушал Нирвана. Модата на кичето и широките гащи не е пропуснала и Орлин. Неподражаемият стил от средата на 90-те блика от всеки фотоспомен на певеца. Пренайно се е барнал. Изглежда ни барнат, Шаро Баро. И бил Бен. Други години са били. Коя година е това? 93-94? Мисля така сладък е, само дето видимо сакото му е голямо. Въпреки неустоимия си вид, Орлин бил силно наранен в деня на бала. Дамата, с която трябвало да бъде цяла вечер, просто не се появила. О, как може да оставиш Орлин Павлов на бала? Еми, мал сам. Не знаем как Орлин се е придвижил до японския хотел, където бил бала му, но историята пази безценен архивен фотос от превозното средство на Део. Той избрал да отиде на изпращането си в училище с бял микробус, артистично украсен с червени карамфили. Ех, е, класик. И кого ги пръскал наляво надясно? Ми, от малък си е новатор, Део. Аз спомням, че имаше една такава абитуриентка преди години си я спомням, която беше отрязано трабанче, теглено от колм. И тя седеше в трабанчето и пиеше шампанско. Благодарим на Дел и Орлин за споделените моменти и нека броенето за тях никога не свършва. Две седи напред. О, миг поспри, какво смело решението на стилиста. Какви коси, какъв разкош. Няма да ви разказвам за моя бел, защото е много дълго. Действително. Даже в онзи ден, минавайки в София, на моя бал на място, в момента има заведение такова нощно и беше адски забавно. Но моя бал, майката ти, даже ме изгониха от собствения ми бал, защото ходих да си купувам цигари и после не ми вярвах, че съм абитуриент от този същия бал. Как да е? Не мога да се сетите, приятели, обаче, коя разкошотия ни гледа от девето място. Моля ви, вижте, че обърках и кюто и Васето. Извинявам и Васе много от сърце. Глория! Поп-фолк иконата завършва училище като Галина Иванова, но очевидно още тогава се радва на завидно внимание от страна на ентусиазирани момчета с бели коланчета. Тя не може с един кавалер. Очевидно това е видимо. Боже, това Глория ли е? Оле, аз не я познах. Но ужасно много си прилича. Черно и бяло в едно се преплитат около нея. Много обрана, много елегантно. Прилича ми на отличничка. Тази си е сложила, то било лятото, тя е чурпогашник дори. Глория отрано е блестяла с неподправена красота, защото единодушна избрана за Мис Бал. Тя наистина изглежда много щастлива, просто защото някакси е усещала, че Мис Бал я грози за тъгала. Майка ми имаше подобната прическа. Баща ми викаше прическата баронче. Барон Милхаузен. Такова винаги има някакъв завой, дето взима. Но смея да твърда, че тя на днешна дата изглежда
кралица майка Глория положението. Тя си е хубава жена. Сега, от тогава до сега е претърпяла доста градивни промени в визията си, но нормално все пак. На 18 всички сме малко или много нелепи. Роклята на Глория била готова буквално в последния момент преди бала. Не, че бихме я върнали и без рокля. Между другото, усмивката е същата до ден днешен, както гледам сега. Някакси тя е успяла да остави отпечатък от себе си в години напред и хората, когато я видят, наистина могат да я разпознават като Глория, а не като някое тик-так силиконово котенце, което обикаля нагоре-надолу с идеята да отиде до Белград или до Дубай. Пожелаваме на Глория мъжкият интерес към нея никога да не стихва, а тя винаги да бъде кралицата на бала. Уважаеми, като чуем ето Глория и веднага се срещам за Манчестър Юнайтед. Знаете, Глори Ман Юнайтед, но няма връзка, определено, но и Глория няма връзка с човека модна икона от позиция номер 8. Или поне не знам да са имали връзка. Би било много, много интересно. За какво говоря? Вижте човек все пак. Веселин Маринов. Вие ме сразихте. Любимецът на цяла България е еталон за строен, елегантен и стилен абитуриент от края на 70-те. А мустакът един път. Тогава е била май модата така, да имаш един лек мустак, то неговото е като мъхче. Ехе... Че той е съвсем сухичък. Той не е ли станал също мистер Бал? Прилича да е като да от бандата, да е като от One Direction някой. Гледам, обитам, защото те така са ходили тогава, с покъсите вратовръзки и Веско така иска да внесе усещането от Запада. Брутално. Както казват в една моя любима игра Mortal Kombat, Fatality. В училището си в полски тръмбеж, Веселин Маринов водил кръжока по любовна лирика, развивал активна обществена дейност, организирал театрални постановки, концерти, бил солист и барабанист на оркестъра, дори пишал стихове. Общинари от полски тръмбеж, не мислите ли, че е време градът ви да се казва Веско Маринов град? Звучи като моден град. Ами много добре изглежда Веско, но аз чак не мога повярвам. Ема и едно време имал така хубава гъста коса, защото той сега има такава коса. Да, и мъжествеността, която също му е безкрайно присъща до ден днешен. Не знаем дали Веско е пял на бала си, но дори да е пропуснал, в момента успешно компенсира с понад 300 концерта годишно. Дали е пял нещо на бара, ме интересува, на бара? Може да е пял на бара и на бала си. Може да е изпял нещо, но според мен така е имал доста ухажорки. То така, както виждаме на втората снимка, е обграден. И едната леко се е подсмихнала и така го гледа. Той е много последователен в това, което върши. В смисъл вече колко години аз съм бил прав под масата, той като е вършал. През това родната милиция пази гърба му. Пожелаваме на Веско още много балове и дано най-сетне е намерил своята истинска принцеса за цял живот. Това не може, приятели, просто да се цитира. Просто не. Това трябва да се преживее. Цитирам буквално Веско от неговите спомени от бала. Толкова се вълнувам от този спомен, че се страхувам да не се разплача. Момичетата, уморени от танци, с обувките си в ръце. Просто защо не сме били там? Или поне да ме беше вързал за някое дърво? Това няма... Виж! Вижте! Виж позицията! Елена Петрова! Актрисата е просто неузнаваема под тежката си кадифена мантия и в този вид е достойна да изиграе всички драматични роли от Дездемона до Ана Каренина. По очите ми е много позната. Моля ви се, кажете ми коя е. Е, познах я, това е Елена Петрова. А тя е много тъжна. Изглежда много добре, между другото. В лице е много красива. Тя и сега е красива. Има и тъга, някакси има и красота. Това е нещо като Мона Лиза, което трябва да гледаме. Търсим усмивката. Тя е там някъде.
Елена завършва театрална паралелка в столичното 22-ро училище. Не знаем дали нейни съученици са били 7-те джуджета, но Елена определено може да мине за Снежанка. Снежно-бяла кожа, абаносова коса и впечатляващи буфан ръкави. За този етап от времето е напълно нормален избор на дрех. Концепцията е някак много празнична и така даже леко като момиче с синя кръв е искала да изглежда. Вижте сега, както видяхме, Глория беше чорпогашник през май, защо пък Елена да не е с плюш? Хубавото е, че за кратко време Елена еволюира в мъжките очи. Сваля дългата винена рокля от бала и снима култовата гола сцена в ремейка на Козият рок. Елена Петрова ми изглежда като наистина пепеляшка, която предстои някакси да получи от злата вещица ябълката и знае какво следва. Ма тя и приятелката и до нея, и тя е нещо стъписана. Или може би си казва свърши, бала свърши. Или може би камерата е штракнала точно преди да еволюира към щастие, нали било е нещо... Пожелаваме на хубавата Елена да е все така естествена и да има все повече поводи за усмивки и веселба. Сигурно в тази гора там от фото се е сниман на Козия рок ремейка. Обаче, гледа, Елена, все по-хубава става тази жена, бе. Пу! Да ни е уроки, нали? Те всичките са така, с годините все по-стават. Доказателство е номер 6. Венета Райкова. Една гимназистка с крака тънки като на петокласничка и бюст щедър като на вишистка. Не ми е познато. Това не е Петя Бояклиева. Ако е Силвия Кацарова. Венета Райкова. ОМГ. Това е не. Супер странно. Това няма нищо общо с нея. Изглежда пишна, мадам. Ами иначе така много слаби крака хубави. Ма и тя е чорпогашник. Абе много им е било студено на тези хора, всичко живо е чорпогашник. Годината е 1991. Училището е столичното 130, а кавалерът на снимката е най-безценното нещо на бала. Не само за Венета, а и за целия клас. Защото Донко е единственото момче в класа на водещата и естествено всички момичета му се подредили за снимка. Милички, единствено е по-богат избор има. Представете ли си то вече какво му е било? О, фаре, идва, идва и да се свършва вече там на 20-та. Е, момчето със сигурно се харесва поне една повече от другите. Въпросът е, че не знаем дали това е била Венета. На бала си Венета пристигнала не с лимузина, а с старо катастрофирало жигули. Както се казва, на бала с ръждясало жигули, а после една от ефирните акули. Пожар, пожар гори от нея. С тази червена рокля... Доста екстравагантна класика е заложила. Искала е да бъде център на внимание. Нещо като перла ли е това, нещо златничко има. Така демонстрира и маме този туалет. И така цвета, горещ, предизвикателен. Абе, тя е малка, но знае. Стискаме палци, скоро да видим Венета отново. Ако не на бал, то поне в една, две, три или 12 телевизии. Тук може седим с екипа, между другото, и се чудим на Тишо Венета или Венета ни е Тишо, не знам как по-правилно да се изразя. Как ли е бил на бала? Сигурно е бил с ученици или него сам са го били. Но както и да е, важно е, че човекът от позиция 5 такива неща не прави. Не за друго, защото танцът на агонизиращия черви, аз не мога да направя. Шалом, абитуриенти, ето. Може би, може би, това треможи ни, може би, за да се би. Етиен Леви. Вие се базиквате с мен. Това той ли е наистина? О, Етиен е страхотен. Леле, леле, леле. И то няма нищо общо с него. Топъл човек. Много сърцат. Така като го гледам и на снимките, към днешна дата не се е променил. Като замислиме на днешно време абитуриентите на какво приличат, нали тук си личи, че човека е имал стил и вкус. Етиен завършва Софийското музикално училище през 77-ма и на бала си смазва модната конкуренция с класически костюм в какаов цвят, изискан елек и стилна кафява папионка. Ако ви се струва, че нещо липсва, прави сте! Емблематичният мустак още не е на бол.
Леле, толкова ми е трудно да го гледам без мустак. Аз го свързвам с детските ми дни, когато вкъщи всяка негова поява се коментираше. Тиен се съхранил, вътре в себе си той продължава да е точно този човек, който виждам тук. Баран ти все така свежичък. Тиенката е винаги много позитивен, светъл човек. Костюмът е модел Амстердам и е купен от модна къща, лично от любимата баба на Етиен, баба Кирияки. Не мисля, че има мъж на българска сцена, който може да се похвали с превъплъщенията на Етиен. Особено 80-тарските, защото там имаше много така възможност да се избухва и то по наистина запомнящ се начин. Принципно Етиен Леви избухва в музикалната си кариера. Много шарните дрехи, ниски, леко спейс, той относи такива ленти, пък танците им. Той е много, си са много як. Апа, лаги, апа! Благодарим на Етиен за естетическата наслада и сме сигурни, че скоро, освен музика, ще започне да преподава и мода. Висша мода. Класата си е класа, братче, просто. Жив и здрав да е Етиен. Къде си ми тръгнали с тия мухикани по главите и виснали дънки до глезните, като мене, нали, за кражби. Не мога да разбереш мъж ли е, брате, жена ли е, стрида ли е, охлюв ли е, какво е. Розово са кой, тука свободен чатал. Я вижте дамата от четвърто място. Икона. Галена, дами и господа! Една очарователна шаферка попаднала на собствения си абитуриентски бал. Десислава. Тя ли е? Боже, това Мария ли е? Галена ли е? А, това Галена е близко. Най-хубавото е, че тя все така си е хубаво момиче. И от тогава си личи, че има афинитет към сценичните костюми. Добре и се е получил. Сигурен съм, че тази вечер, ако е била сама, е срещнала някой. Аутфитът на Галена е забележителен. Бяло-сребриста рокля с лъскави пайети и пухчета, плюс обувки, с които едва ли ще избягаш далеч. Червилото с чантичката, изтържано е всичко от до. Пера, паети, така чантенцето, чипика. Обувката, която наистина така се забива в сърцето ми. Всичко си има. Камъчета има. Има си тук гирлянди. Гирлянди ли да се кажа? Какво е това? Доколкото виждам, те тук все още не са се срещнали с стилиста й. Галена не завършва в родното си Смядово, а в далеч по-престижна гимназия в Димитровград. Ако разсъждаваме логично, най-вероятно на бала и е пял Милко Калайджиев и тези бели кали навярно са за него. То си е сценичен туалет. Тя може дори когато е тръгвала да пропява това, тая рокля преспокойно можела да влезне за първите участия. Проблема е, че в този ден всички момичета, които имат желание за тези неща, изсипва всичко върху себе си и не могат да редуцират, което и до ден днешен го виждаме. Та и тя така сложила пера, камък, сатен. Всичко е в пълен разкош. Пожелаваме на мама Ураган, ураган от хитове и концерти и нека модата винаги бъде с нея. Кои са тримата най-гиздави абитуриенти на всички времена, ще разберем веднага след бързите реклами по BTV. Добър ден още веднъж! Това е Мармалад и по-точно класацията, която подрежда всякакви неща ТОП 10. Днес, повече от актуално за сезона, сме подредили 10-те най-атрактивни родни VIP абитуриенти от последните няколко десетилетия. Открихме бала с едно двойно 10-то място – неподражаемите абитуриенти Део и Орлин Павлов. От София се пренесохме в Русенско на бала на очарователната Глория. Първи в нашите сърца, но осми днес е Веселин Маринов и една дълга красива нощ с съучениците си в полски тръмбеж. Седма днес е самата Елена Петрова, която гледа тъжно от снимките си от бала. Ето го и шестото място с мис бал, неповторимата Венета Райкова. Петата позиция е за един галантен и много елегантен кавалер – Етиен Леви. Четвърта днес е абитуриентката Галена,
която при нужда спокойно може да облече туалета си и за сватбата на някоя приятелка. А ето какъв тандем се отърква в брокат и бронзови медали днес. Милен Цветков и Камен Воденичаров. Те и двамата са популярни, нали? Оф, единия Камен Воденичаров, а другия... Оф, другия, кой беше другия? А, това е Милен Цветков, да. Камен и Милен Цветков. Камен Воденичаров прича на позитивен емигрант. Личи си обаче как наистина господин Воденичаров, като че ли го блазни идеята да прилича леко на Майкъл Джексън и тук е бил в... Звездният бал се вихри през далечната 1984-та и сред веселбата на зрелостниците от 7-ма гимназия в София се открояват две фигури, облечени като негатив. Страхотни са. Камен Во изглежда като комедиен актьор от 80-те от някакъв много касов американски ситком. Само за жалост не мога видим обувките. Сигурен съм, че са бяло и черно били на камера обувките или бели. Лен Цветков отново е с този ехиден поглед. Ето, непредсказуем. Не знаеш какво следва. Снимката им се получила много ефектно. Няма кой да им каже нещо. Постарали са се. То целият кадър е пипнат до съвършенство. Като изтъкнат моден ценител, Камен сам избрал тоалета си. Дамата му се казвала Ирина, а напитката на вечерта се казвала водка. След малко Ирина и много водка, Камен усъмнал в токсикологията. Аз имам много лоши спомени от моя бал, именно това, че нямам спомени. Събудих се веднъж, си спомням, между 4 и 5, бях по боксерки. Аз се бях пимпнал направо. С едно такова карирано червено сако и лилава тениска, вишнав панталон, бял колан на UK. Мръсен газар. Поздравяваме Кацко и Мацко за свежарския вид и им пожелаваме още много купони. Не само в черно и бяло, а и в истинска цветна лудница. Косенце, босенце, дай едно яйчиценце. То ли живее в тия гнезденца на главите ни? Но това е да си роден през 60-те, почти набор на Beatles, после хипита, New Wave. Обаче истинската нова вълна заля милата ни татковина едва когато се появи тя. Не е монтаж. Позиция 2 и аз се евакуирам. Николета Лозанова. Не знаем дали плеймейтката е обявена за мис Бал, но като нищо би грабнала титлата мис Русаковска. Кой е това? Не знам дали е певица, но е просто готова да отиде на участие. Вече тя участва някъде. С глас и визия. Със сигурност. Певица ли е това? Оф, Николета. Сега вече гледат. Николета завършва средно образование със специалност икономика в Пловдив през 2006-та. Икономистката очевидно не е икономисала пари за макияж и солариум. Това е някакъв мини кошмар. Това на бала ли е? Аз помисля, че са били на участие някъде, заедно и тя танцувала просто. Тя, нали, е облечена тип в, така, в турски одежди. Отколкото виждам, това са такива дрехи за кючек. Също толкова ме впечатлява нейния кавалер. Това, което му видява, че и двамата са в тон, поне с прическата, което ми хареса. Прическата е просто финалният штрих на всичко. Не знаем кои са модните идоли, на които младата Николета се е прекланяла преди цели 11 години, но очевидно днес предпочитанията й са от класа и слава Богу! Определено ме постигнал е ефект блестя. Аз блестя. Малката русалка. Ма изляла от блат. Ники, ама няма така повече да се обличаш. Надяваме се, Николета, да продължи модния възход и дано абитуриентският ти бал остане просто един приятен спомен. На здраве, Нило! Уважаеми, тая поговорка много хубаво, не е на хубаво, е пълен абсурд според мен. Нищо не разбира ти от народопсихология. Яго, момичето.
И като говорим за редки птици и за изключителни видове, просто няма как да не стигнем до него. Единствен, неповторим и най-вече отличник. Бойко Борисов. Един гимназист, на когото не само банкия, а целият свят му е в краката и лъснатите като слънце чепици. Стига, бе! Диди, той е великан този, бе. Това е нереално. Погледа ме тук. Хемус на какво ще запрепича. Определено може да се бъде разпознат така някакси с неговата фигура и с неговата осанка. Ми доста е приятен. Няма и помен от тая благост, която излъчва. Всички ги е развеселил на кадъра. Така имало е майтап до майтапа. През 1977 година господин Борисов завършва 78-мо соло в банкия. Естествено с отлична диплома. Още по-отлична е визията му на бала, където просто разбива модната конкуренция с купения си от ЦУМ костюм. Костюмчето малко ма големичко. Той принципно мислял, че тази шивачката е пуснала така плат. Така казал, да има, да не му стиска на момчето. Че ще може би някой ден премиер ще стане. Освен това не бих казала, че с днешна дата виждам такова старание по отношение на стайлинга. Така изглежда като една 70-тарска икона. Имаше по времето, когато беше секретар, да ходи с едни шлифери дълги като на нея от матрицата. Той е така мисля, че доста темпо облечен за политик. При него интереса не изказа. До бала си, зрелостникът Борисов стигнал с москвича на баща си, като историята мълчи дали Бойко се е возил в него или просто го е носил под мишница. От тогава до сега Бойко се чувства наистина като на бал, но някак си ролята му се е изместила. Вече той организира баловете. Той залага на авторитета си. Най-добре всичко умее това. Не знам какво да коментирам по случая, да не взема утре да изчезна. Поздравяваме господин Борисов с кръглата годишнина от бала и му желаем поне още 40 години возене в лъскави автомобили, свиркане с клаксони и никога да не му се пукат балоните. Аз съм леко казано за Майя, между другото. Тази биколка през годините и модите доказа едно. Светът е голям и странни абитуриенти дебнат от всякъде просто. Пожелавам ви весели балове, нека махмурлука не залечи прекрасния спомен за тия шеметни 12 години в училище. Подпис класната. Оставям ви с Мармалад, приятели, едно доста по-безопасно място в сравнение с всичко това, което ви дехте на купа.